Здравейте, здравейте! Добре дошли в Учи английски с Николая. Аз съм Николая и днес реших да ви запозная с две думи, техните значения, разликите и приликите между тях. А междувременно, вие се абонирайте тук за нашия канал в YouTube, харесвайте ни и ни споделяйте, а също така вашите коментари са много важни за нас. Днес ще говорим за два предлога. Това са by и until. Това са два предлога за време. И да започнем с by. Да изясним какво означава by. Въпреки, че бях посветила цял един огромен урок на by, можете ли да си представите, че by има още неизказани значения? Защо засягам тези два предлога за време в един и същ урок? Защото те точно по този начин се разглеждат в големите книги по английски и защото те са много близки в английското им значение, докато аз мисля, че употребата им на български е съвсем видимо различна. Но трябва да ги разгледаме тези два предлога, за да случайно, ако има такива от вас, които бъркат тяхната употреба след този урок, да им е съвсем ясно. И сега, ще разгледаме by първо като предлог за време. By се използва... Той е предлог за време, да. В някои от своите значения, освен останалите си хиляда значения. By се използва, когато трябва да кажем, че нещо трябва да бъде свършено преди определен час, преди определено време, когато имаме един краен срок за нещо и трябва да, събитията трябва да се случат преди този краен срок или точно в този час. Тоест, никакъв случай не може след този краен срок да се случат нещата. Но преди да видите by, да ви кажа by на какво е равно. Равно е на before, преди или at, т.е. преди или в този определен час. Равно на до или в, преди или точно в, но не и след това определено време. И сега да видим как можете да срещнете by в ежедневието, в разговора и навсякъде. В това си значение като предлог за време. By tomorrow, by next week, by 5 o'clock, by Tuesday, by winter, by 2001, by September. Значи всички тези моменти на извършване на действието, указани тук, са вече краен срок. И за това действието трябва да е извършено преди. А by всъщност ни казва, че трябва събитието да е извършено действието преди този краен срок. И сега да дадем няколко примера. The doctor will be back by 10 o'clock. Значи, докторът ще се върне преди или в точно в 10 часа, но в никакъв случай след 10 часа. Значи, докторът може да се върне и в 9:45, може да се върне и в 8 часа, може да се върне и в 9:59, но ще е преди 10 часа. Следващ пример. You need to return the car by Sunday morning. Трябва да върнеш колата до неделя сутринта, by Sunday morning, т.е. в неделя сутринта до обяд. Връщаме колата преди 12 часа в неделя, каквото и да значи сутрин за държавата, в която се намирате. Всъщност това трябва да си го изяснявате обикновено, ако ще трябва да връщате коли и напускате хотелски стаи, защото в различните държави сутринта означава различно нещо. В България до 10 сутринта, но примерно в англоговорящите държави мисля, че сутрин означава до 12 часа на обяд. Това беше една лека скоба. И последен пример с by, Matt will be getting his master's degree by next year. Значи, Matt завършва магистратура другата година, но не по-късно от края на другата година. А другата година означава цялата друга година. Може да е по време на тази година, може да е през март, може да е през септември, може да е на 30 декември, но до края на годината трябва да си е взел да е завършил магистратурата. И значи, да обобщим, by означава до, в, най-късно, в. We have to be at the restaurant by 9 o'clock. Dinner starts at 9 sharp. Или какво означава това изречение?
двете изречения какво означават. Ние трябва да сме в ресторанта до 9 часа максимум. Трябва да сме отишли, защото вечерята започва точно в 9 часа. Nine sharp означава точно в 9. Следващото употреба е, естествено, ще разгледаме until. Until също го разглеждаме като предлог за време. Until е по-формалният вариант на till. Мисля, че е и по-новата дума. Till се използва предимно в разговорната реч и в ежедневието по-неформално. Until се използва, когато искаме да кажем, че нещо е продължило или ще продължи за определен период от време. Означава на български до. До този определен период. До този час. До този ден. Ето ви и примерите. My friends are staying till the weekend. Моите приятели ще останат до уикенда, до края на седмицата. Но преди уикенда. Те продължават да стоят до уикенда. She stayed with him till the end of the procedure. Тя остана с него до края на процедурата. До края на процедурата. Значи, нещото е продължило за определен период от време, до определен период от време. И my husband was at work till 10 o'clock last night. Значи, съпругът ми беше на работа до 10 часа с нощи. Значи, в единият случай, когато използваме until, действието е продължило до този час. Докато в другия случай с by, действието трябва задължително да приключи в този час. Значи то трябва да свърши, трябва да протече преди този определен час или определен момент на действие. И сега тук с until като цяло няма никакви изненади, нищо страшно, той просто си се използва като до. Сега да видим, да сравним употребите на тези два предлога и да ги сложим в едно и също изречение и да видим как ще стоят в едно и също изречение и как ще се промени смисъла на това изречение. Ето ви и примера. Your child is sick and needs to be in bed till 10 o'clock. Значи, твоето дете е болно и трябва да бъде в леглото, да остане в леглото до 10 часа. Значи детето вече е в леглото и трябва да остане там поне до 10 вечерта. А следващото изречение с by ще прозвучи последния начин. Your child is sick and needs to be in bed by 10 p.m. or by 10 o'clock. Значи във втория случай детето още не е в леглото, нямаме едно продължило действие, но трябва да си легне най-късно в 10 часа. И вижте, само при промяната на един предлог, колко различно звучат, колко различен смисъл имат тези две изречения. И накратко, by означава до, в смисъл най-късно, а until означава само до, за определен период от време. И ето ви сега един кратък тест, с който да прецените дали сте разбрали този урок. Аз ще дам отговорите след като кажа теста, след като изчета изреченията от теста, пък вие може да спрете, да направите вашия тест, да попълните изреченията, да сложите предлога, да спрете видеото и следва да проверите дали наистина сте го решили по правилния начин. И сега, първо изречение. I am so tired, I will sleep, многоточие, noon tomorrow. Следващото изречение. I need to turn in my homework, многоточие, Monday. Трети пример. The party lasted, многоточие, sunrise. Или трябваше и превода, сега ще ги преведа. И четвъртото изречение. You have to get me home, многоточие, 10. Or else my mom will get mad.
Значи започваме от първото изречение. Аз съм изморен и ще спа утре до обяд. Второто изречение. Трябва да предам домашната си работа най-късно в понеделник. И трето изречение. Партито продължи до изгряването на слънцето, до изгрева. И четвърто последно изречение. Ти трябва да ме пребереш до 10 часа или в противен случай майка ми ще се ядоса. Тук може да спрете видеото, а аз ще дам отговорите. I'm so tired, I will sleep till noon tomorrow. Първото изречение имаме till, до, до утре на обяд. Второ изречение, I need to turn in my homework by Monday, до най-късно в понеделник. The party lasted, или партито продължи till sunrise, до изгрев слънце. И последно изречение, you have to get me home by 10 or else my mom will get mad. Тук ще имаме by 10. До 10 часа трябва да ме прибереш вкъщи. Това беше всичко от мен за днес. You have a beautiful day and I'll see you soon. Later, alligator. Bye now. Audio Jungle.